Това е един пример за SMTP трафик. Конектваме се към някакъв сервер, Workstation 1 в случая, така се е представил. Ние казваме също, че сме Workstation 1, явно тук се конектваме към localhost-а, след което казваме mail from, тук казваме от кого изпращаме имейл, recipient to, тук казваме за кого е имейла, data, започваме да изпращаме данните, които са в съдържанието на имейла, като тук е съществено, че завършваме с два празни нови реда. Ще забележите обаче, че има и нещо, което много прилича на хедъри отгоре. Те са хедъри. И че в някакъв смисъл се дупликира from и to полето. Това нещо е много съществено, тъй като всъщност е един от мотивационните примери за това, което ще говоря в последната част, е факта, че на практика тези две неща се дублират. Mail from и from. Разбира се, не винаги в практиката те са едни и същи, но едно нещо, което може би още веднага би е научи, е, че ние можем да сложим в mail from едно нещо, а в from header друго. SMTP трафик, след това по всяка вероятност има един quit. Това нещо съм взел от Stack Overflow. Не ми се занимаваше да си качвам собствен SMTP сервер, така че си позволих да читна. Окей, толкова за имейл, как работи. За информационната сигурност, по принцип и как тя се отнася към имейл. Формално, когато говорим за информационна сигурност, много често се споменават различни модели. Най-общо приятия съдържат три изисквания, които често така се резюмират като CIA. Защото са Confidentiality, Integrity, Availability. Ние че казвам конфиденциалност, интегритет и наличност. Към тях, освен това, често се добавя и автентичност. Автентичност, ако имаме автентичност, това автоматично гарантира интегритет. И неотхвърляне. Какво представлява всяко едно от тези неща? Конфиденциалността означава да не искаме никой друг, освен този, на когото искаме да изпратим информацията, да не може да я достъпи. Това е лесно. Интегритет означава да не може да бъде променена информацията в трансфер. Това също е лесно за разбиране. Като казах, лесно имах преди за разбиране. Искаме все пак да можем да отворим услугата, за която става въпрос, така че искаме да има и достъпност. Автентичност е малко по-сложно за дефиниране, тъй като автентичност означава информацията да идва наистина от правилното място. Въпросът е, че това е много неформално. Тоест, искаме, ако някой се обади на баба ми и поиска 500 лева по телефона, тя да знае, че наистина това съм аз, нали, а не някой се опитва да излъже. И последното нещо, non-repudiation или неотхвърляне, означава, че не искаме да е възможно някой да заяви след като е подписал нещо или след като се е ангажирал с съдържанието на някакъв документ, да не може след това да заяви. Това не е, не съм аз, не съм го направил това нещо. Как тези неща са свързани с имейл? Ами, очевидно, заплахи за конфиденциалността има доста сериозни. Съществува със сигурност комуникация по имейл, която трябва да остане тайна. Това е съществено. Не мисля, че има нужда да го обсъждаме повече. Към интегритета, не към автентичността, като цяло се среща рядко атака, защото тук става въпрос за подмяна на някакво легитимно съобщение. И, например, представете си, че между две организации тече някаква комуникация, в която първата изпраща фактура, да кажем, на втората, в която се съдържа освен друго и банковата сметка. И ако подмениме тази информация в трансфера и смениме банковата сметка, към която ще бъдат преведени парите, очевидно това е проблем за сигурността. Обаче това е рядко срещано заради факта, че то се отнася към промяна на информацията докато по време на трансфера. Далеч по-често срещаното е към автентичността. Но преди това, нека да обсъдим все пак заплахите към достъпността. Такива са спама, denial of service, distributed denial of service, всякакви подобни атаки очевидно спадат към достъпност. Към автентичността заплахата са изцяло фалшивите мейли, т.е. например фишинга. Ако някой успее успешно се представи, да кажем, за администратора на нашия сайт и каже така и така, изпрати самето този линк за смяна на парола, очевидно не е хубаво нещо, ако този човек няма нищо общо с нашата организация и ние допуснем такива имейли да бъдат разпратени към потребителите, шансът е, че голяма част от тях ще се вържат и ще отворят този линк, който по всяка вероятност ще им поиска паролите. И това е механизъм много добре известен, така че няма какво да го коментираме. За неотхвърлянето изключително рядко. Аз лично не съм чувал за практически случаи, когато това е атакувано.
Със сигурност има, разбира се, но просто това е доста по-специфично. Аз като че ли в момента искам да се фокусирам най-вече върху автентичността, защото това е най-интересният за мен момент от това. Какви са решенията, които да ни позволят да имаме някаква такава имейл сигурност? Ами, първо на транспортно ниво, ние искаме, когато изпращаме съобщение между два сървъра, то да бъде криптирано, така че да не може да си гарантираме на транспортно ниво тези неща. За целта, TLS, сега наклона чета SSL съм написал, разбира се, всеки знае, предполагам, че SSL вече е в самия му вид на SSL е deprecated и следва да ползваме TLS само, но все пак заслужава едно историческо споменаване след наклона чета. Та искаме, разбира се, TLS, който да ни подсигури, който да бъде осигурен между двете страни, които комуникират, така че да се погрежим никога не мога да подсъща трафика. Като от тук си струва да отбележим, че съществува support за нещо наречено Start TLS в протокола, което позволява, след като сме започнали некриптирана връзка, да установим, ако и другата страна знае как да апгрейдне една некриптирана в криптирана връзка, ние да си направим с нея хендшейк на ниво TLS и да продължим вече, след като сме започнали да криптираме тази връзка. Това нещо се нарича Start TLS и, както може да се досетите, начинът да го инициираме е командата Start TLS. Разбира се, това нещо, че ни осигури гаранции само на транспортно ниво. TLS има потенциала да прави повече, например с сертификатите, в частност да си гарантираме и двете страни да се автентикират взаимно, но това като цяло не е особено разпространено, особено когато става въпрос за клиенти, много малко клиенти имат валиден сертификат, който да покажат. От другата страна, когато става въпрос за това да подсигуриме имейла от край до край, т.е. тук искаме от изпращащия до получателя абсолютно нищо да не се случи на целия имейл и само те да имат тези гаранции, т.е. да има конфиденциалност прямо абсолютно всички, които са участвали в предаването на имейла, дори и те да не знаят. Тук имаме две като цяло широко използвани решения. S/MIME, който е базиран на сертификати и OpenPGP стандарта, който е базиран на Web of Trust. Когато става въпрос за сървъри обаче, които трябва да правят трансмишън на тези имейли, тогава стандартите са малко повече и това въобще не са всичките. Първото нещо, което се ползва в практиката много често, това е чист и просто блеклистинг. В момента, в който започнем да разпращаме спам в забележими количества, ние ще влеземе в бан листа. DNS-based бан листи съществуват много. Ще влеземе в една такава бан листа и в момента, в който се опитаме да се конектнем към MTA, на който да обясним, че имаме имейл за едикой си, той просто ще каже, че ние сме в бан листа и няма да, ще откаже да говори с нас. OpenRelay са такива мейл сървъри, които ще препратят мейл дори и той да не е за тях. Много често те също са блеклистнати поради простата причина, че макар и да не са нарушители в този смисъл, те са участници в изпращането на спам, съответно практиката е те да бъдат блеклиствани също. Потребителските IP адреси също са баннати, като тук под потребителски се има предвид, да кажем един ISP знае кои са му крайни потребители и той просто експортва този списък с IP-та нагоре и се знае, че тези IP-та не би трябвало да са, да изпращат имейл. Сега, в
всъщност документира това, което PGP прави отзад, така че да мога да имаме interoperability, след което се появява GPG като имплементация, GNU PrivacyGuard, което е просто имплементация на OpenPGP. Сега, тук 100% направих някои древни неточности, моля ви простите, целта не е да влеземе напълно в детайлите на PGP, целта е да дадем някакво такова грубо overview. Така че простете ми, ако съм направил древен грех. Сега, разликата между SMIME и PGP-like системите, като тук разбира се включвам и OpenPGP и GPG, обща идея е, че ще използваме public infrastructure. Презумпцията е, че когато ползваме public infrastructure, ние ще знаем на другата страна някакъв сертификат ще има издаден или поне публичен ключ ще знаем. За да изпратим имейл, в който да си подсигуриме всичките тези изисквания, ние какво ще направим? Ще криптираме съдържанието на имейла. Тук пак правя техническа неточност. Ние ще криптираме всъщност един сесиен ключ, но функционално еквивалентно да криптираме самия имейл. Криптираме го с публичен ключ на получателя, който знаем, след което подписваме съдържанието на имейла със собствения си частен ключ и изпращаме това нещо по този начин. Получателя може единствено да декриптира съдържанието, защото само той притежава частния ключ, който съответства на публичния ключ, с който ние сме криптирали, а получателя може да провери, че ние сме изпратили, като провери подписа, знаеки нашия публичен ключ. Сега, очевидно, за да работи тази система, необходимото е, като за начало, двете страни да си знаят своите публични ключове. То всъщност нищо друго не е необходимо. Въпросът е, че това се оказва немалък проблем. Сега ето тук е основната разлика. В един вариант ние ще провериме сертификата, като това проверим в кавички, защото това ще се случи както съответно операционната система или текущия софтуер го разбира. Или иначе казано минаваме в този стандартен режим, HX509, проверява се сертификата, нали, сертификат chain търсиме дали ще стигне до сертификат authority, което да го верифицира и така нататък. Докато виждам, че от глад съм изяла една буква. Докато системи от тип PGP ще разчитат на Web of Trust. Какво представлява... Извинявам се, навика ме побеждавай. Какво представлява Web of Trust? Ами в общи ми представлява идеята, че може да сложим някакво такава свойство транзитивност, което да ни позволи да се свързваме с хора, които не познаваме пряко. Това са думите на Фил Симърман по въпроса за Web of Trust като модел. Още в началото на съставането на PGP той това нещо го публикува. As time goes on, you accumulate keys from other people that you may want to designate a trusted introducer. Everyone else will each choose their own trusted introducers and everyone will gradually accumulate and distribute with a key, a collection of certifying signatures from other people with the expectation that anyone receiving it will trust at least one or two of the signatures. Какво означава това по същество? Че когато аз се срещна с някой, се запозная и си обмениме публичните ключове, аз след това мога да кажа, аз на този човек се доверявам до толкова, че му позволявам той да бъде посредник при моя запознанство с някой друг човек. При което, ако този човек след това подпише моя ключ, с което казва, аз знам, че този ключ наистина принадлежи на този, който се представя, и подпише и нечий друг ключ, поради факта, че аз имам доверие на този човек да ни запознае, аз ще имам доверие и на другия човек, на това, че му знам публичния ключ, поради факта, че той е подписан от човек от общия познат. Сега, мога да водим много дълъг спор за това, кое от двата е по-добър вариант. Web of Trust е за хора, които така наистина имат... В Web of Trust, между другото, имаме нещо наречено Key Server, което позволява да кажем по даден публичен ключ да изтеглиме на кого е. Което отчасти обезмисля самия Web of Trust, защото аз ако имам доверие на Key Server, това означава, че пак имам доверие на някаква централизирана власт. Което основната идея също на Web of Trust, да имаме децентрализирана система, която няма single point of failure. Т.е. да не зависим от един човек, който да може... Да, не съм казал, че един. Мисълта ми беше, че в момента, в който стигнем до key server, тогава в някакъв смисъл пак се опираме на централизирана власт, която може да ни излъже. Сега, какво ви кажа за Web of Trust? Има тук key signing party, ако си спомням правилно, на самия OpenFest, на който хората ще вършат точно това, ще се погрижат да могат да уплътнят тази мрежа на доверие, така че да могат да се изпращат имейли по-лесно и могат да се верифицират въобще. Защото PGP въобще не е ограничен само до имейл комуникация, той може да бъде използван и в друг контекст. Това обаче е доста трудно, според мен,
като scalability. В смисъл, че не се използва, като изключим ентусиасти и така хора, които са самите те силно персонален, да кажем, че имат персонално желание за сигурност. Докато системата с сертификатите е по-enterprise, като че ни по-скоро са готови там големите организации да се съгласят. И двата варианта в някакъв смисъл от чисто криптографска гледна точка са еквивалентни. Въпросът е по-скоро тук организационен. Не мисля ще да говоря за PGP повече, тъй като това е една със сигурност тема на отделна лекция. Си струва някой да в някакъв момент да направи такава лекция за по-общ кръг хора, тъй като подозирам, че доста малко хора от тези, които по принцип са power user, имат представа все пак как да ползват правилно PGP, GPG и така нататък. А това е нещо изключително полезно. Аз със съжаление ще спра до тук. Сега обаче ще поговоря за SPF, Sender Policy Framework. Какво представлява този протокол? Неговата работа, за разлика от тези на end-to-end, е да подсигури, че когато един сървър се свързва с следващ сървър, за да изпрати имейл от нечие друго име, той наистина е авторизиран да го върши това. Какво означава това? Аз ще се свържа примерно с Mail.bg, където ще изпратя имейл към Yahoo. Gmail, казахме, ще изпратя имейл към Yahoo. Сървъра на Gmail трябва да го препрати към сървъра на Yahoo, след като аз го събмитна през сървъра на Gmail. За целта Yahoo трябва да знае, че това наистина е сървър на Gmail. Yahoo не може да си позволи да приема абсолютно всички имейли, които твърдят, че са от Gmail. И в момента дори споменавам историческите участници в този процес за осигуряване на някаква автентичност в имейл, тъй като точно на тях им се налага да го решават този проблем. И Yahoo, и Gmail, и всички такива големи имейл сервис провайдери имат общ проблем. Факта, че първо много хора се опитват да им пробутат 10 минути още. Времето тече бързо. Общият им проблем е факта, че много хора се опитват да им пробутат фалшив имейл, който или идва от някакъв домен, който не е вярен, примерно аз мога да искам да се опитам да се представя за Gmail, или обратното, нали, те искат да докажат, че имейлът наистина е автентичен. SPF е един от начините за това. В него няма криптография, той работи в някакъв смисъл на мрежово ниво и в него това, което правим е, че определяме списък с авторизирани имейли, с авторизирани адреси, които имат правото да изпращат имейли от наше име. Тоест, например, Gmail или въобще Google или който да е имейл сервис провайдер, публикува списък с IP адреси или по-скоро IP ренджове, които имат право да изпращат имейл @google.com или @gmail.com. Ето им пример за подобен. Пропуснах да отбележа, че това работи през DNS, има си TXT record, който започва с V равно на SPF1. Ето това е всъщност един SPF пример. Тук казваме версията SPF1, след което започваме да изреждаме някакви IP ренджове, които имат право да изпращат имейл от името на google.com. Сега тук това donut netblocks, това е заради факта, че ако се опитате да вземете просто TXT заявките за Google, те ще ви референснат към ето този субдомейн. Казваме, че ето тези IP ренджове всичките са acceptable, а всички останали трябва да бъдат фейлвани. Тази tilde означава software, означава, че в общи линии сървър, който получава този имейл, трябва да го прекара през допълнителна проверка. Тоест, по презумпция, Google не очаква да изпращат имейл от други адреси, освен тези. Google става въпрос @google.com. DKIM е друга технология, която има сходна функция. Тя обаче, първо се казва Domain Keys Identified Mail. Исторически тя е комбинация от две други технологии. Първата е Domain Keys. За разлика от SPF, DKIM има криптографски подпис. Този криптографски подпис се съдържа в един хедър на име DKIM Signature и ние можем да проверим подписа. Въз основа на това какво има в този хедър, ние знаем кой домейн да направим DNS заявка към него и да вземе TXT рекорда. В TXT рекорда ще има публичния ключ срещу когото или въобще необходимата информация да проверим криптографския подпис на писмото. Заедно с тези две технологии си струва да споменем и ADSP, което позволява чрез DNS отново, пак по сходен механизъм, да дефинираме DKIM политика. Т.е. да кажем, всички имейли, които идват от нашия домен, ще бъдат подписани с DKIM. В
противни случаи са невалидни. И DMARC, което позволява да дефинираме едновременно DKM и SPF политика, т.е. да кажем, че ще ползваме SPF и ще ползваме DKM на нашите машини, когато изпращаме имейл. Добре, и с това стигам до третата част на лекцията, която пак се наведох. Как можем да проверим конфигурацията на един MTA или MSA? Сега, очевидно въпросът е по-интересен за MTA, тъй като MSA, там в общи ни трябва да проверим дали автентикацията е коректна, което е малка част от задачата ни. Но конфигурацията на MTA е много по-интересна за проверка. Защо? Защото можем по адски много начини да излъжем имейл transfer agent. Например, ние можем да изпратим някакъв имейл @google.com при положение, че аз съм някакво IP такова потребителско. И сега, правилното действие на един mail transfer agent, е да отхвърли този имейл или поне да го по някакъв начин да го маркира, така че той да не достигне до потребителя, изглеждайки по същия начин, т.е. че аз продължавам да съм @google.com. Това нещо е мотивирано от реален случай, който имахме така в моята организация, се наложи да проверим един mail сервер, как и при какви условия допуска брутален фишинг по същество. И за целта ние седнахме и започваме да пишем тестове за това кое ще мине и кое няма да мине. Как го направихме? Това ми black box тестване. Black box е най-чистия като че ли метод за тестване на подобни неща, тъй като нямаме никакви предварителни изисквания за това какво ще тестваме. Споменавам го това, защото е много удобно и за случаи, в които примерно има навързани няколко последователни MTA. Аз лично в практиката съм виждал такива. Някакви такива решения, които по презумпция трябва точно това да правят, да чистят спам и фишинг, се навързат често един след друг като последователни MTA, така че презумпцията е, че трябва да минем през всички, за да достигнем до крайния потребител. Ето това, решението с black box тестването, няма проблем за него това. Какво правим в него? Създаваме един нов имейл потребител, който ще има POP3 или IMAP достъп, така че да е автоматично. След което ние, които ще извършваме теста, започваме да изпращаме някакви невалидни мейли. Като невалидни нарочваме с кавичка, защото идеята е, че ние искаме да тестваме възможно най-различни невалидности в някакъв смисъл. И след което вече проверяваме през POP3 или IMAP, кои от тези мейли са достигнали до крайния потребител. Това нещо, ако смея да го нарека така, е моя принос в областта. Поради факта, че този процес се забави, и в смисъл ние писахме няколко теста, решихме, че това може би няма да ни трябва само на нас. И по-скоро като че ли аз реших и се хванах, се организирах това нещо да го направя на малко по-общ софтуер, който смело ще нарека фреймворк, който съм кръстил отново гръмко SMTP Assess. Каква е целта на този фреймворк? Целта е ние да можем да направим някаква такава extendable инструмент, който тества какво ще мине през даден mail transfer agent. И в частност да провери дали mail transfer agent е достатъчно добре конфигуриран, за да спре имейл, който не трябва да преминава. Сега, на теория ние можем да пробваме да правим някаква оценка и на MSA, т.е. на submission agent, но това няма да е много интересно, защото там просто единственото, което ще тестваме, е OAuth. Това, което очакваме като резултат от подобно нещо, е списък с проблемите и, нали, лог с съответните неща, които сме видели. Извинявам се. Каква е мотивацията? Първо е сравнително трудно да се конфигурира и поддържа правилно mail server. Аз изредих около десетина абревиатури, от които сега OpenPGP, GPGPGP и S/MIME, те могат да са познати на крайни потребители, но останалите като SPF, DKM не би трябвало да са. И те са като цяло доста стандарти, има такива, някои от които депрекетнати, някои те първа влизащи. Никъде не е достатъчно ясно кое е правилното решение от гледна точка, какво да имплементираме, какво не. Съответно, това е някаква такава сива зона, която си струва да бъде изследвана. Трудно е да оцелим правилна конфигурация за всичко, т.е. да видим дали този, който ни изпраща имейл, ще се съобрази с дали наистина е конкретния, дали е авторизиран да изпраща имейли от името на този домейн, да проверим дали има DKM signature, да верифицираме DKM signature. И по моя опит от това, което ние направихме, се оказа, че в крайна сметка някои неща, които има абсолютни глупости от гледна точка на имейл, накрая минаха през всичките те постфиксове и така нататък, и спам асасини, някакси минаха.
Което е хубаво да се знае, за да мога да се провери какви са проблемите. Сега, аз ще дам няколко много прости примера за това какво мога да се тества с такъв фреймворк. Първото нещо, което е основа като чили на фишинга, е различни mail from и from header-и. Имаме веднъж mail from, когато започваме да си говорим с SMTP сървъра на ниво SMTP протокол. Имаме втори път from header в самото съдържание на имейл, който се показва много често на крайния потребител, когато той отвори имейл. Ако двете неща съдържат коренно различна информация, например mail from е валидно, но from header е admin@google.com, това е проблем. Има един такъв ACAR се нарича антивирус тест, който въобще ни представлява нещо, което въобще не е вирус, но е общоприето антивирусните програми да го блокират като форма на тест. Безопасен тест за това дали антивируси минават. Ето това също е много разумен пример. Закачваме ето това нещо в съдържанието на имейла и пробваме дали ще мине. Проверка за старт TLS поддръжка. Когато ние сме клиенти и искаме да се конектнем към нашия си Mail Submission Agent, ние имаме възможността да прочетеме как това трябва да стане и например да видим, че нашия mail provider е отворил и SMTP, т.е. и SMTP over TLS като протокол, т.е. ние имаме начин да се конектнем напълно през TLS и да сме спокойни. Когато обаче става въпрос за Message Transfer Agents, те нямат този лукс и затова те трябва да ползват Start TLS. Съответно е важно да има Start TLS поддръжка. Проверка за правилната имплементация на Sender Policy Framework. Какво означава това? Означава в момента, в който аз изпратя mail from edikadesi@google.com, mail сървъра трябва да направя една DNS заявка към google.com, да види Sender Policy Framework, че е имплементирано, да види, че не съм в автентикираните IP-та и времето ми изтича, заради което забързвам. Verify. Едно от нещата, които почти никой нормален SMTP сервер не трябва да поддържа. Verify на теория трябва да каже дали даден потребител съществува на сервера. Въпросът е, че това е рай за хората, които се занимават с спам, да намерят сервер, който ще си каже кои имейли са реални и кои не. Така че общоприятата практика е това нещо, въпреки че го има в стандарта, да не се имплементира. Други неща, които според мен... Добре. Това е GitHub URL-а. Това, което съм направил в момента е в pre-alpha статус, така че ви моля да бъдете великодушни. Това, което предстои да се направи е да проверя, в смисъл да имплементирам тестове за това как поддържа DKIM другата страна и как се оправя, дали проверява тези подписи. Това е моя имейл, ако по някакъв повод ви трябва. Надявам се, че беше интересно и ви благодаря за вниманието. Тъй като няма да имаме време.